На телефона е Христо Ласков. Добър вечер. IT коментаторът, когото добре познавате. И така, защо толкова много пари изсипа Microsoft, за да закупи LinkedIn? Ами, три причини. Отговорът е един, поне според мен. Моля? То е, че Microsoft все повече затвърждава своите позиции първо в пазара на корпоративен софтуер и второ в пазара на облачни услуги. Пазар, особено втория, който е считан за най-бързо растящите, един от най-бързо растящите и за един от така обречените на растеж, тъй като все повече и повече услуги минават в такава инфраструктура и в такава среда и все повече и повече компании от все по-малък и по-малък калибър се ориентират към такъв тип услуги заради най-вече ценовите причини и заради достъпността им. Обаче е много важно да се каже, че може би това, което купуват Microsoft, по някакъв начин е било обърнато към бъдещето и интересите на Microsoft. Абсолютно. Инвестицията е дългосрочната сигурност. Според мен тя не е толкова в самата платформа или в самия софтуер на LinkedIn, колкото във факта, че мрежата има около 400 милиона потребители, всичките от тях професионалисти. Самата компания като име се е превърнала в стандарт буквално за всеки един професионалист, който иска да създаде свой профил и да бъде видим за всяка една индустрия, за всеки един потенциален работодател. И реално той може пък и да бъде след това таргетиран от продуктите на Microsoft, които са свързани с неговата професия, което е, всъщност ако трябва да сме честни, Microsoft е един от най-големите клиенти на LinkedIn към текущия момент. Доколко е вярно, че тази инвестиция на Microsoft беше направена, защото така се намира на мястото, където той може да публикува своята реклама извън Facebook и извън Google? Ами, честно казвам, според мен не това е водещата причина, наистина. Аз си мисля, че лесният достъп толкова много професионалисти, за видиме за хора от бизнеса, е основна цел на Microsoft. Те отдавна се опитват да налагат своята облачна оферта и в интерес на истината доста успешно и продуктите им стават все по-ориентирани към тази платформа. И не толкова рекламата, мисля аз. Говорим не толкова приходите от реклама, по-скоро, ако трябва да си точен съводещ двигател на подобно изкупуване, а по-скоро потребителите. Базата данни с професионалисти, която последствие би могла да бъде интегрирана с услугите и продуктите на Microsoft. Добре, много благодаря. Това беше Христо Ласков с експресен коментар за това, което направи Microsoft и което коментирахме още снощи в това студио с Павел Бандилов. Благодаря.